Умора. Постоянна умора. А животът не чака. Работа, приятели, пътувания, семейство, срещи, ангажименти. Всеки ден ни трябват свежи сили, за да се справяме. Но те все по-често не достигат. Имате нужда от енергия. По възможност веднага. Имате я. Чист природен екстракт от сибирски женшен, прилив на здравословна енергия и балансиран тонус. Сибирският женшен е научно признат адаптоген. Това означава, че той помага на тялото да се приспособи към физическия, психически и емоционален стрес. Повишава издръжливостта и концентрацията, с лекота и самочувствие ще се справите с работните задачи, а вечер с семейство и приятели няма да се прозявате от умора. Сибирски женшен – екстракт за тонус и енергия. Преборете умората с една глътка на ден. Отскоро работя като брокер на недвижими имоти. Работата ми е по-малко в офиса и повече навън. Непрекъснато огледи, срещи, често ям на крак, шофирам в трафика, лавирам между продавач и купувач. В края на деня се чувствах изтощен. Нямах сили нито за приятели, нито за спорт. Много хора ми казваха: ами напускай, защо се мъчиш? Ама на мен работата ми харесва и искам да се утвърдя. Знам, че всяко начало е трудно и ми трябваше нещо, което да ми помогне да премина през този стресов период. Когато ни предстои изпит, важна среща или краен срок, ние често посягаме към така наречените енергийни бустери. Започваме да пием много кафе или енергийни напитки. Разчитаме на високи дози кофеин и захар, за да преборим умората и стреса. Получава се, но само за кратко. После енергията рязко изчезва и ние се чувстваме още по-изтощени, раздразнителни и уморени. То така и стана. Бях хълбо нерви, раздразнителен, напрегнат, недоспал, нетърпелив с клиенти и приятели. Получих сърцебиене, хвана ме една тревожност и нервност. На всичкото отгоре наближаваха месечните атестации и подозирах, че оценката ми нямаше да е добра. И така, след един особено неприятен ден, реших, че повече така не може и ми трябва друго решение. Това, което ви трябва, е екстрактът от сибирски женшен на Здравитал. То е решението на периодичната умора, която идва след продължително физическо и психическо натоварване, възстановява нормалните нива на енергия и подобрява устойчивостта на организма към стрес. Вземете си екстракт от сибирски женшен от Здравитал само за 27 евро плюс цена на доставката. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 76 62 или поръчайте онлайн на Здравитал.bg. Преди няколко месеца ми се наложи да спазвам сериозна диета. Започнах да се чувствам отпаднала, без енергия, все не можех да се върна към активния си начин на живот. Аз съм главен счетоводител. Заобиколена съм от клиенти, които ежедневно ме притискат с крайни срокове. Аз се чувствах изхабена още преди края на работния ден. Винаги съм вярвала в природните решения и започнах да търся в тази посока. Екстрактът от сибирски женшен на Здравитал е препоръчано средство за възстановяване след тежко боледуване или продължителна диета. Тогава, когато се чувствате най-изтощени, природните съставки на този уникален продукт постепенно ни връщат силата, без да стресират ума и тялото. Той подсилва имунната система, намалява честите боледувания и укрепва здравето. Екстрактът от сибирски женшен ме привлече с това, че действа като природен щит срещу честите заболявания. А с толкова много клиенти те са неизбежни. Аз искам да съм здрава и 100% в срок. Само една лъжичка на ден ще ви помогне да преминете с лекота през смяната на сезона при подготовката за кандидат-студентски и семестриални изпити. Стабилен прилив на природна енергия, който ще ви даде спокойствие и увереност в стресови ситуации. Екстрактът от сибирски женшен успя да адаптира мозъка и тялото ми към стреса. В момента съм с далеч по-трезва преценка, усещам се спокоен и енергичен. Умората изчезна. Имах нужда от такава подкрепа и вече знам къде да я намеря. Разбира се, предизвикателствата в ежедневието ми пак си ги има, но аз съм доста по-добре подготвен за тях. Подгответе се и вие, дайте сила на ума и тялото, забравете умората и се доверете на вълшебната сила на природата. Вземете си екстракт от сибирски женшен за тонус и енергия, само за 27 евро плюс цена на доставката. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 76 62 или поръчайте онлайн на Здравитал.bg.